Здравейте, приятели! Ябълковата градина на Стефан Андонов от село Крушари, Сливенско, за радост не е пострадала много от пролетните измръзвания. Опитният овощар ще предпази от болест и неприятели с нови продукти на Кортева AgriScience. Валентин Реджев за тях. И още в предаването. Байер Агро Арена стартира на 2 май в село Бяло поле, област Стара Загора. Какво видяха група фермери на опитните парцели в полето на Златин Златев? Пантера 4502H в действие в Ломско. Технологии в лозарството от Синчента. Опит в Аграрен университет Пловдив. Капково напояване в Царевица. Сумитагро. Нови продукти за опазване на лозята. Благодарим ви, че сте с нас. Следващия половин час. Ябълковата градина на Стефан Андонов, село Крушаре, област Сливен, е пример за модерното, интензивно овощарство. Три сорта ябълки се отглеждат тук пета година и са в пълно плододаване. А за технологичното ниво на насаждението говори всичко направено тук от опитния овощар. Капково напояване, предпазни мрежи и метеостанция. Не случайно фермерът е избрал и растителната защита да бъде от реномираната марка Corteva AgriScience. Новия фунгицид Фонтелис и инсектицидът Клоузър, също с ново активно вещество, ще предпазят дърветата от болести и неприятели. До тук пораженията от пролетните студове са незначителни. Затова си струва грижите да продължат по най-добрия начин. Тази година претърпяха всички овощни култури определени проблеми, свързани с ниските температури, с измръзванията. Тук, така в стечение на обстоятелството, градината е в едно отлично състояние. Температурите, колкото и да са падали в отрицателни стойности, не са нанесли сериозни поражения. Тук са ползвали метеостанция колегите, са отчели минус 6 градуса температура. Вижда се, че в долните етажи на ябълковата градина централният бутон е ударен. За радост, останалите съцветия от цветните клонки имат така добри очаквания. Какво предстои в тази ябълкова градина? Колегата, който си е предвидел две пръскания с нашите нови продукти, единият е фунгицид, така нареченият Фонтелис, съвсем ново активно вещество, пентиумпират, SDHI формулация. До сега не е влизало такова активно вещество в насажденията. Освен за стропясване по ябълката и крушата, имаме регистрация за ранно и късно кафяво гниене, имаме при зеленчуците регистрация и съответно имаме така доста широк диапазон от и спектър от заболявания. Активното вещество пентиумпират е с уникалната способност да се реактивира след паднали евентуално капчици от роса и дъжд. Това е едно свойство, допълнително предимство на активното вещество, така че може да бъдат сигурни фермерите, че няма да бъде отмит самият препарат, а около 70%, който е, се е впил в тъканта със системното действие. Другите 30% са по периферията на лесната петура и се реактивират, които допълнително подсилват действието на самият продукт. Нов продукт с кратък карантинен период. При зеленчуците е от 3 до 1 ден, при овощните е до 20 дни, така че това е един уникален продукт по своето действие. Другата комбинация, която ще направим при пръскането, това ще е с новият ни инсектицид Клоузър. Той сам по себе си е също ново активно вещество, сулфоксафлор. До сега такова активно вещество също не е влизало в лошите градини. Насочен е изцяло
срещу неприятели с мучещ устен апарат. Контрол на всички видови въшки, лесни въшки, зелена прасковина, черна, щитоносна въшка. Имаме правени опити с щитоносни въшки, които са толкова упорити неприятели, а този продукт перфектно работи и се справя много добре с тези неприятели. При зеленчуци също ще има регистрация този продукт и уникалното действие за един ден карантинен период. В това ябълково насаждение земеделските производители са си постарали да си изградат метеостанция, която им дава много точни индикации за сигнал за поява на опасността за отстропясване. Тъй като метеостанциите са изградени изключително прецизно, дават възможност да се направят контролирано проследяване кога има изстрелване на аскоспори и точно тогава дава да се направят пръсканията. Така че моят съвет е тези, които нямат изградени метеостанции, те пък от своя страна трябва да се направят едни превентивни пръскания, съобразявайки се с метеорологичната обстановка, тъй като времето е доста динамично. Вижда се, тази година започнаха нещата да се проявяват още от ранна пролет и съответно проявите могат да продължат до късно през летния период. Така че превентивните пръскания не са за пренебрегване, те просто са задължителни в схемата за растителна защита при ябълката. Градината е в плододаване. Това е така нареченото интензивно овощарство. Започва плододаване още от 2-3 година. Пълно плододаване. Навлиза вече 5-6. Така че градината е в плододаване. Мрежата е против градушка и засенчване против слънчевия пригор. От продукцията на Кортева съм ползвал сестам Екозон. Тая година за първи път ще ползваме Фонтелис и новия инсектицид Клоузър. Ще направим една контрола опит и ще отчетем какви са резултатите. Предполагам, че ще бъдат добри. И тази година Bayer Agro Arena се очаква с голям интерес, защото по традиция това събитие е витрина на модерните технологии в земеделието. 15 дни преди старта на иновативната платформа, в землището на село Бяло поле, област Стара Загора, с домакин, известният зърнопроизводител Златин Златев, бяха поканени изтъкнати земеделци от Южна България, за да се запознаят с състоянието на посевите в опитните парцели и да имат база за сравнение след третирането по технологичните схеми на Bayer. Селекцията на Декалб в Рапица, развитието на житните. Имаше какво да видят този ден опитните земеделци. Мисля, че всички колеги ще има какво да видят като технология. Годината е изключително трудна и много непредсказуема. Бар са приложили най-различни технологии при пшеницата и чимика, при слънчогледа и царевицата, и при рапицата различни продукти в различни комбинации, което се заслужава да се види и всеки сам да направи своя избор за в бъдеще максимално добре. Днес на 17 април посетихме полето с демо опити на фирма Bayer, където видяхме много интересни неща и очакваме с нетърпение следващото събиране на 2 май, където ще видим още по-интересни резултати от демоопитите. Тези посещения на полето са изключително полезни за нас, защото ние виждаме на практика приложението на различни продукти и всичко това на едно място, различни технологии приложени във всяка една култура и ефекта от тяхното развитие в последствие. Очакваме ви тук отново, на 2 май от 16 часа, в землището на село Бяло поле на Агроарена 2019, за среща с интелигентното, високотехнологично земеделие. Златин Златев и Bayer Crop Science ще ви ги покажат с гордост. Царевицата – царица на полята.
Така се нарича проектът, който Corteva AgriScience стартира съвместно с Аграрния университет в Пловдив и фирма Netafim. Целта е най-добрите пионерски хибриди да покажат пълния си потенциал в български условия, като им се даде максимума като напояване и грижи през целия период на вегетацията. Проектът ще предостави ценна информация на фермерите, как с минимални оперативни разходи могат да постигнат най-високи добиви и приходи, като намалят разходите за вода и енергия, за обработки, оптимизират броя на семената, дълбочината на капковото напояване, вида и броя на обработките. Този ден в опитното поле на Аграрния университет се полагат тръбите за подземното капково напояване, а с това и началото на този амбициозен проект, който ще отговори на много ключови въпроси за бъдещето на царевичното производство у нас. Ние ще направим различни технологии, различни хибриди, като винаги тези хибриди ще са с по-високо фао. Говорим за фао, което е 500-600, дори ще пробваме и фао 700, за да можем да бъдем прецизни, да прецизираме технологията и да сме абсолютно коректни и точни с фермерите. Винаги фермерите се интересуват освен от максималния добив и от начина на прибиране, най-вече и от влагата. Поради тая причина ще пробваме и различни гъстоти, като гъстоти ще варират обикновено от 8 до 10-11 хиляди растения. Като за начало ние полагаме и капковата система на 3 различни дълбочини, при които ще имаме и абсолютно различни обработки. Все по-често се налагат вече и нотил технологии, както ще работим и с конвенционалната технология, за да можем да бъдем абсолютно ясни и коректни коя технология, какво точно има като предимство, какво дава, като добив има ли плюсови и минуси. Тук на полето ще демонстрираме и нашата търговска продуктова марка Optima Aqua Max. Като основно хибридите ще преобладават от тази продуктова линия. Освен това ние искаме да демонстрираме и как нашите хибриди могат да се сеят изключително рано. Като казвам, до 1-2 седмици по-рано от оптималния срок. Всеки един наш хибрид и партида е преминала пионер стрес тест, което означава, че ние може да сме сигурни, че нашите хибриди могат да се сеят преди оптималните условия и да изникват при по-ниски температури, което означава при 7-8 градуса температура на почвата. Като правилото е тази температура да бъде 10 градуса, ние даваме 2 седмици по-ранно сеитба, което означава, че хибридите ще стартират много бързо, ще поникнат от собствена влага, няма да очакваме валежи. Тези 2 седмици ще дадат едно голямо предимство на фермерите с постигането на максимални добиви. Очакваме една добра икономия на вода с това, което ще използваме като напоителна система. Системата е напълно автоматизирана с прецизен торосмесител, триканален торосмесител, така че дава възможност на фермерите да използват така наречените базови торове, които са с най-ниска цена, така да си оптимизират и да намалят разходите за торене, например. Всички знаем, че царевицата като царица на полетата дава много добри резултати, когато се отглежда интензивно с напояване, разбира се. Един от методите, който тестваме, нали, капковото напояване, смятаме, че той е най-икономичен от гледна точка на вода и енергия. Разбира се, не се запренебрегване всичките видове напояване, когато фермер отглежда царевица, той дори гравитачно да напоява, знае, че резултатите са много по-добри. Но целта е в случая да покажем с минимални разходи, оперативни разходи, максималните добиви и максималните приходи за това. На всички, които се занимават с земеделие, е известно, че през последните години все повече стават хората, които се стремят да оптимизират обработките на почвата. И целта на настоящото изграждане на полето е да изградим една напоителна система с разнообразие от дълбочини на поставяне на подпочвено капково напояване. Идеята е да позиционираме капковото напояване на различни дълбочини от порядъка на 20, 30 и 40 см дълбочина, като в различните водни кръгове възнамеряваме да извършваме и последващото разнообразие от подшвообработки. Идеята ни е да имаме no-till
стриптил, продълбочаване и конвенционална обработка на почвата, които резултатите от които експерименти в недалечно бъдеще ще дадат максимална и достоверна информация на всички фирми, които възнамеряват да вървят в тази посока. Пред прага на новия сезон, Синджента България представи пред водещи гроздопроизводители от Югоизточна България растително-защитните схеми, които са голяма крачка напред в борбата срещу маните. 2018 година показа колко е важно на време да предпазим лозите от обикновената мана, която може значително да намали добива. Решението на Синджента, което доказано работи, е прилагането на фунгицидите Ампексио, Ридомил Голд МЦ и Ридомил Голд Р. Участниците в семинара бяха запознати подробно с качествата на тези продукти с комбинирано системно, контактно, лечебно и предпазно действие. Отлична селективност и ефективност при всякакви условия. Днес тук проведохме нашата годишна среща с водещи гроздопроизводители от Югоизточна България. На семинара представихме нашите растителнозащитни схеми и продуктите ни в лозя, които осигуряват пълна защита на лозовите масиви през целия вегетационен период за опазване от гъбни патогени. Основен фокус в събитието е прилагането на системните продукти Ridomil Gold MC и Ridomil Gold R, които са едни от водещите продукти в борбата с обикновената мана. Препоръчваме употребата на продуктите в началните етапи от развитието на лозата, периода на цъфтеж. Редуцираното съдържание на мед позволява употребата на продукта в този период без никакви притеснения и негативни влияния върху фертилността на рисите. Това беше наложено от факта, че през 2018 година имахме много силно и мощно развитие на обикновената мана, която до известна степен резултира голяма част от добива в част от лозовите масиви. Три продукти на Синджента, които за мен са еталон на борбата срещу основни болести на лозята. Първото от всички Ridomil Gold MZ, формула MZ, е продукт, който съвсем сигурно всички колеги познаят много добре, който има много убави действия и който аз лично предлагам и препочитам, да казваме, в последни прескането на сезона, защото формулация, с която той действа и специално активно вещество, съхраняват и позволяват да съхраняват много аромата на ароматни сортови. Не съвсем случайно, тук при нас са много пет последни пресканети, правя се с Ridomil Gold, специално на ароматни сорти, като траминер, като муската. Второто от препарати, които използваме да прескаме наши лозята е пергадо. Пергадо като формулация F, като казвам винаги на моите колеги, е препарата, който винаги трябва да се имат на склада, защото е един от най-убави препарати против маната. Накрай искам да говорим от един препарат, който за мен е още сега, след 20 години опит на лозята, е несеменливо, който е Switch. Switch е, може да казвам, еталон на борбата срещу ескориози, еталон на борбата срещу ботритис. Един единствен препарат, който според мен може на влажни години да свършат работа, да свършат отлична работа към съхранението на лозито, точно на последна фаза. Благодаря на цялата екипа на Синджента, е избрало място като място за посещението е да представят негови препарати тук в цялата Южна България. Благодаря на цялата екипа, защото с негова усилия, окей, не представят всяка година новите формулации, които винаги са актуални и винаги отварени към новите решения.
решенията. Работяме заедно с цел да успеем да гледаме качевести гроздови. Днес представихме нашият най-нов трансламинарен фунгицид за борба с обикновената мана, Ампексио. Той се отличава с двете си активни вещества, мандипропамид и изоксамид. За разлика от повечето фунгициди на пазара, Ампексио не съдържа контактна съставка, а цели две локално-системни активни вещества, което го прави изключително труден за отмиване, много бързо прониква в растението. Ампексио може да се използва от началото до края на вегетацията, но най-голямата сила на Ампексио е след цъфтеж до нарастване на грозда. Ампексио е поредният продукт, който влиза в семейството на фунгицидите за борба с обикновената мана, които са Ridomil MC, Ridomil R и Pergado F. С тези 4 фунгицида ние ви гарантираме пълното опазване на лозята и ви пожелаваме успешен сезон. Пред прага на новия сезон 2019 искам да пожелая най-вече на всички наши партньори и клиенти здраве, повече радости, една добра и благоприятна година, благоприятна в климатично отношение, плодородна, стабилни и високи добиви. Самоходната пръскачка на Амазоне Пантера 4502H в действие. Кой земеделец не би искал да има в стопанството си тази машина? 35 метра работна ширина, бързина, прецизност, технологични новости, които улесняват труда на оператора. Предимствата на тази пръскачка не случайно я правят изборът на професионалистите в бранша. Кои са най-важните характеристики на Пантера 4502H, които я отличават от другите машини в този сегмент? Нека чуем! Намираме се на поле в землището на град Лом и наблюдаваме мероприятие по пръскане с самоходна пръскачка Пантера с работна широчина 36 метра. Тази Пантера специално е модел 4502H. Закупена е миналата година и това е първа година в работа. Ще разкажа малко повече за нея. Пръскачката Пантера е с работен обем на бункера 4800 литра. Самоходните пръскачки Пантера се предлагат в три варианта. Първият вариант е Пантера 4502, чиято работна широчина се регулира от 1,80 до 2,40 при работна височина 120 см. Вторият вариант е Пантера 4502W с регулиране на широчината до 3 метра при работна широчина пак отново 1,20. И третия вариант, който виждате зад мен, това е Пантера 4502H с регулиране на работната широчина до 2,40 при височина до 1,70. Което ще рече, че пантерата, която виждате зад мен, може да се повдига до 1,70 м. Също нещо много характерно за Пантера, това е тандемното шаси, което спомага за поемане на неравностите по терена и държи штангите в оптимално работно положение. Важен аргумент при Пантера е безстепенното хидростатично задвижване на всяко колело за работа при скорост от 0 до 50 км в час. Високите колела изискват и по-висок въртящ момент, който се дава не електрически, а механично от планетарен механизъм. А също нещо много важно е при Пантера, и то особено при работа в планински терени и стръмни терени, това е концепцията Пантера Плюс, която предлага алтернативен колесен редуктор. Този редуктор е с предавателно число 1:30, а не както е стандартното 1:23,5, което дава по-висока мощност в точните моменти, когато това е нужно. Самоходните пръскачки Амазона Пантера се предлагат с интелигентно управление при двуколесно, четириколесно задвижване, както и кучешки ход за по-добра маневреност. Нещо характерно за самоходните пръскачки Пантера е регулирането на оборотите на двигателя. Когато е необходим по-нисък разход на гориво и няма нужда от много мощност при работа, конкретно при пръскане, механизатора може да зададе системата ЕКО на
терминал AMA Drive вътре в кабината. По този начин оборотите на двигателя при равен терен могат да паднат до 950 и машината да пръска абсолютно безупречно. Ако има нужда от повече мощност, механизатора задава системата Power и двигателя може да достигне 2000 оборота в минута. Самоходната пръскачка Пантера е единствената на пазара, която се предлага с теглич. Тя може да тегли цистерна до 16 тона и това позволява оптимизиране на работата дори само с един механизатор. Както казах, пръскачките Амазоне се предлагат с работна широчина от 21 до 40 метра. При по-малките дължини е достатъчно да се сложат на лявата и на дясната штанга по един сензор за дистанс контрол. За по-широките пръскачки са необходими два сензора, така наречените дистанс контрол сензори, които оптимално водят штангите по височина. Нещо също така характерно за самоходните пръскачки Пантера е системата DUS. DUS е интелигентно решение, което поддържа системата под едно постоянно налягане. По този начин не се губят ценни секунди при пръскане, а то започва автоматично веднага. Със системата AMA Switch, Amazone предлага частично изключване на секциите през 50 см, докато повечето от предлаганите и в момента машини за растителна защита са с класическите ширини от 3 до 5 метра на секциите. Включването на отделните дюзи AMA Select се състои от четворен носач на дюзите с електрическо включване и изключване и допълнително превключване на дюзите. Така, заедно с 50 см секция, която може да се включва автоматично от GPS switch-а, системата предлага и електрическо превключване между четирите монтирани дюзи чрез терминала за обслужване. Нещо, което също така спомага за стабилността на штангите при работа на самоходни пръскачки Амазоне, това са четирикратното демпфериране, което поема всички отклонения по хоризонтала и по вертикала. Самоходните пръскачки Пантера са подходящи за средни и за големи стопанства, тъй като, както казах и по-рано, те се предлагат с работни широчини от 21 до 40 метра. Като единствен вносител на Амазоне в България, Rapid KB разполага с изключително висока складова наличност на резервни части за машините Амазоне, а обучените сервизни специалисти реагират буквално светкавично при всяко едно повикване от клиент. Sumit Agro, компания с 20 годишен успешен бизнес в България, разширява непрекъснато своето портфолио с нови продукти в широк диапазон на приложения. Иновации в богатата листа с фунгициди, хербициди, инсектициди и биостимулатори. Това представи екипа, ръководен от доцент Мирослав Титянов, на годишната среща в Пловдив пред повече от 100 представители на най-изявените гроздо- и винопроизводители. Sumit Agro е предпочитан партньор за много от тях. И това не е случайно, а новите продукти задължително ще увеличат интереса към предложенията на компанията и този сезон. Фирма Sumit Agro организира днес в град Пловдив едно от годишните си събирания, на които запозна производители на лозя в страната с цялото си портфолио от продукти, които можем да предложим. Разбира се, водещи производители, с които фирма Sumit Agro си партнира от много години, които ни помагат да развиваме нашите нови продукти, продукти за растителна защита, за борба с основните болести, неприятели и плевелите в лозарството, листни торове, които могат да използват в лозарството и голям набор от продукти, антистрес продукти, биостимулатори, които помагат на културата да преодолява всички видове стрес, който се появява по време на вегетацията. Sumit Agro се слави с най-богатата продуктова листа за фунгициди, инсектициди и хербициди в лозя. От миналата година внедрихме и два биостимулатора и благодарение на това, че годината беше представителна, те се откроиха като ефект. Миналата година изненада много неприятно лозарите с обилни валежи, с недостатъчно слънцегреене, за да може лозите за вино да натрупат достатъчно захари. Но благодарение на продукта Shigeki, който съдържа екстракт от водорасли, фосфор, калий и микроелементи,
Те успяха да предпазят зърната от напукване, съответно от вход за патогени и повишиха брикса на места до 2%. През 2019 година Summit Agro навършва 20 години. С 20 годишнината си ние ще изненадаме приятно клиентите с много промоции, но имаме и един нов продукт за употреба в лозя на базата на микобутанил с търговското име Микофил. Микофил е изключително ефикасен фунгицид за контрол на брашен стамана. Приложението му е от 30 до 60 мл на декар.